В любимия си италиански ресторант Лучия и Верина обсъждаха събитията през деня. И е от Габрово. Не го ли познаваш? Не го познавам. Габрово не е чак толкова малък град, нали? Много си го харесала този Тодор. Гласът му, очите, походката. Каза влюбено Лучия. Ти изобщо намери ли някакви други умения? Недоумяваше Верина. Ами... Майнет? Сниши гласа си Лучия. Лу, ти да не си изгуби ума. Няма да свърши добре това. Този Тодор. Ама направо те е омагьосъл. Ядоса се Верина. Лучия обаче все едно не чуваше Верина и каза: Искам утре да идем в Габрово и поточно в село Скалско. Не можеш да разрушаваш авторитета си така. Лу, какво ще правиш там? Къщата на Тодор в Скалско носеше старинния си дух, въпреки модерното обновление, което сякаш опитваше да я вплете в съвремието. Новите рамки на прозорците се открояваха върху грубите камъни на основата, неми пазители на стари истории. И все пак, вече пети ден тази красота беше обвита в мълчание. Лучия, в елегантен костюм и високи токчета, стоеше пред портата с стиснати устни, разтревожена от въпроса, който тежеше в ума й. Защо това прекрасно място беше оставено безлюдно? В душата й се разбяга порив, по-силен от всяко рационално съображение. Лу, къде изчезна? Верина крачеше разтревожена. Днес беше последният им ден в Габрово и Лучия настояваше за последно да отидат до къщата на Тодор. Лу? Отчаяно търсеше. Къде си? Вер! Пробудена от някакъв кошмар, Лучия осъзна, че се намира в подплашена, тръгна да бяга. Лу, какво по дяволите правиш? Как? Изобщо влезе вътре. Лучия прескочи и падна пред невярващия поглед на Верина. Полудяла ли си? Какво мислиш, че ще откриеш вътре? Нещо ми шепне. Все едно. После погледна в ръцете си. Виж, намерих нещо. Верина не искаше и да знае, двете тръгнаха обратно към тяхната къща.